вътрешните работи. Кои са основните проблеми в системата и къде неправителствения сектор вижда тяхното решение? Това ще ни кажат сега Христо Иванов, който е изпълнителен директор на Българския институт за правни инициативи, и Димитър Марков, старши анализатор в Центъра за изследване на демокрацията. Здравейте и добре дошли. Добро утро. Първо ще ви попитам за вашето мнение по отношение на вота, макар че това няма да бъде отправната точка на нашия разговор, а по-скоро доклада на Европейската комисия, но все пак въпрос на популизъм или и реална полза има от тези дебати, които се провеждат регулярно в парламента след почти всеки доклад на Европейската комисия. От дебати в парламента винаги има полза. Това е нормалния политически живот, нормалния политически цикъл, опозицията да критикува управляващите и да търси слабостите в тяхното управление. Вота на недоверие е един от механизмите на този процес, така че това е нещо съвсем нормално. Нормално е и да протичат дебати в парламента. Хубавото, че те са открити и хората могат да чуят тезите и на едната и на другата страна, така че абсолютно нормален елемент в демократичния процес у нас. Ами в особено положение са парламентарните сили в момента, защото този доклад беше 5 годишен. Той правеше преглед на всъщност две правителства и на мнозинството, както от опозицията, така и от управляващите в момента. Така че малко се получава две глави спорят коя е болната и коя е здравата в парламента. Един абсолютно изкуствен дебат. Честно казано, аз не мисля, че, макар че това, което Димитър каза, абсолютно вярно, мисля, че парламентът можеше да избере и по-конструктивни начини да така се фокусира върху тази тема и много по-изчерпателно да разгледа всички критики и да се опита да формулира един дневен ред. Тъй като това, което стана ясно от доклада, в крайна сметка, беше, че реформи са се случвали само под външен натиск и при предишното правителство, и при сегашното, че доколкото има напредък, той е бил абсолютно частичен и кампаниен, че нито една от приятелите мерки не е доведена до резултат. Тоест, трябва един поглед в дълбочина. Аз не съм сигурен, че вотът на недоверие е правилният подход към тази тема. За това пък именно неправителствения сектор идва като алтернатива и той ще създаде този дневен ред, но преди да поговорим за проекта, на който вие и вашите колеги вече работите, предлагам да така направите един коментар първо на изводите в доклада на Европейската комисия. Какво е мнението ви, кои бяха акцентите и кои са наистина важните проблеми, за които си струва да се говори? Изводите в доклада с едно изречение аз ги намирам за абсолютно верни. Той е, разбира се, балансиран, какъвто следва да бъде всеки един доклад на Европейската комисия, тъй като това е преди всичко един политически инструмент спрямо България и не могат да бъдат нито по-остри критиките, нито по-засилени похвалите към двете правителства, които доклада обхваща. На мене ми прави впечатление няколко неща в доклада. Първо, че на много места се споменава, че България се нуждае от активизиране на участието на гражданското общество в редица процеси. Явно Европейската комисия е стигнала до логичния извод, че изолирайки гражданското общество, очевидно реформата буксува и е необходимо и този ресурс да се използва. Това се дължи на липса на активност от страна на гражданското общество или на вид изолация, както вие казвате? Бих казал, че се дължи на липса на работещи канали за комуникация. Активност от страна на гражданското общество има, сякаш липсват онези канали, по които тази активност да може да бъде трансферирана към някакви държавни политики. И другите две неща, които ми направиха впечатление в доклада е, че може би за първи път се споменава, че сякаш реформи се правят, но няма единна визия, няма единна концепция, няма единна цел. Правят се на парче, с някакви краткосрочни, дори понякога спорни цели. Крайният резултат, като че ли и крайната визия обягва на тези, които правят самите реформи. И последното нещо, което също така ми направи впечатление в този доклад е, разбира се, в областта на съдебната реформа, че за пореден път критиките са за липса на стратегия, липса на единна политика,
множество промени, множество законодателни промени, но липсва на ефективно прилагане. За пореден път става ясно, че България като че ли залага само на законови промени, без ефективен резултат от тях. Да, нещо, което беше посочено и като така един извод от доклада е, че за напред вече ще се търсят конкретни резултати. Не толкова посоката, в която сме поели, колкото вече резултати действащи. Вашето мнение за основните моменти в доклада? Докладът съдържа и няколко доста обезпокоителни така констатации. Напомня доклада, че това, което се очаква от България като страна членка, не е да постигне някакъв по-висок стандарт от останалите страни, а да се доближи до тях. Тоест, по един доста дипломатичен начин, както каза и Димитър, на нас не се напомня, че всъщност ние сме под минималните изисквания в областта на правосъдие и вътрешен ред за страните членки. Изключително притеснително нещо за една страна, която вече е известен брой години е в Съюз. На второ място повдигнате въпроса и безпокойството за фундаменталния ценностен въпрос за независимостта на правосъдието. На няколко места във връзка с конкретни събития от последните няколко години се поставя този въпрос и ние като общество много сериозно трябва да се замислим за това. Той отива далеч отвъд отделните мерки и отделните политики, които трябва да бъдат извършени. Трябва също така да четем доклада през призмата на двама конкретни адресата, които се съдържат в него. Едното е Висшия съдебен съвет, другото е прокуратурата. Що се отнася до Висшия съдебен съвет, доклада представлява едно изброяване на всички негови правомощия и функции по закон и констатация за всяка една от тях, че не е свършено нищо. Изключително така сериозно и притеснително. За прокуратурата се съдържа нещо много интересно. Там се отчитат усилията, които са правени в последните години. Отчитат се и че те не са довели до забележими резултати. Докладът призовава за функционален, независим функционален анализ на работата на прокуратурата. Като че ли това, което казва Европейската комисия, че сме стигнали до една точка, в която трябва изобщо да си поставим въпроса каква е структурата на държавното обвинение, как очакваме тя да заработи цялостно, концептуално. И аз мисля, че до голяма степен, първо, много е важно, че този въпрос се задава в навечерието на избора на нов главен прокурор. И ще бъде изключително важно да видим между кандидатите, надявам се да са в множествено число, един реален дебат, борба на идеи за състоянието на прокуратурата и за това какво да се случва. Много е важно, че в момента освен прокуратурата и Висшия съдебен съвет е пред избор на нов състав, така че може би от избора на тези две много важни звена в съдебната система ще зависи с какви темпове ще тръгнем в посока, надявам се, напред и нагоре. Господин Велчев в пресконференцията веднага след официалното представяне на доклада каза, че в него не е взето предвид това колко натоварена е прокуратурата. Вероятно и подобен род технически параметри ще трябва да се вземат предвид. Абсолютно. Значи въпросът за натовареността е ключов въпрос за много от въпросите за това как функционират различните подсистеми на съдебната система. Господин Велчев е напълно прав, че не се коментира въпроса за натовареността на прокурорите, но това е свързано с един методологически проблем. Малко е трудно тя да бъде оценена. Не просто като бройки, преписки или дела, които един прокурор извършва, а от гледна точка на резултатите, които очакваме и функциите, както си ги представяме на прокурора, отново необходим е този функционален анализ, преди да можем наистина да поставяме така информирано въпроса за натовареността на прокуратурата. Вашите колеги от Българския хелсийски комитет настояха след представянето на доклада за втори път, преди една година те имаха същото предложение, състава на настоящия Висшия съдебен съвет да подаде оставка. Те бяха много крайни в своето решение. Вашето мнение какво е по отношение вече и на новия състав, въобще на цялата процедура, по която ще се избира той, защото в края на септември ще бъде окончателното номиниране, гласуване, но до тогава ще има един период, който ще бъде много важен и вероятно вие ще наблюдавате с внимание какво се случва. Цялата структура и начин на конституиране на Висшия съдебен съвет в България е сгрешена. И ние това сме го казали още преди 12 години. Трябва ли да има пряк избор, нещо за което настоявате? Значи много неща трябва да се променят. Някои от тях действително изискват включително конституционна промяна и не могат да станат толкова бързо. Други обаче могат да станат и по-бързо. Едно от нещата е да се преосмисли парламентарната квота.
Половината, близо половината членове на Висшия съдебен съвет в момента очевидно се избират от политически орган, какъвто е Народното събрание, с обикновено мнозинство. На прост език това означава, че управляващото мнозинство няма никакъв проблем теоретично да избере 11-те члена на Висшия съдебен съвет от своята квота. Второто нещо, което трябва да се преосмисли, в тази посока може да се мисли или за намаляване на парламентарната квота, или за промяна на мнозинството от обикновено в квалифицирано, или да се мисли за различен и по-сложен механизъм за номиниране, примерно само външни институции да могат да номинират, а пък Народното събрание само да избира. Има различни механизми, нито един от тях не се случи. Второто нещо е квотата от страна на съдебната власт. Според мен беше абсолютно задължително да се въведе прекия избор още сега. По незнайни за мен причини прекия избор се обвърза с електронното гласуване. Двете неща нямат общо. Разбира се, електронното гласуване значително ще облекчи процеса, но пряк избор е възможен. Да, и без електронно гласуване, в крайна сметка в България се провеждат парламентарни и местни избори им почти през година. Не виждам с какво около 3000 съдии щяха да бъдат затруднени, без да имат електронно гласуване, да изберат с пряк вот Висшия съдебен съвет. И освен това и самата структура на Висшия съдебен съвет също би трябвало да подлежи на ревизия и да се обособи разделно управление на трите, вече общо взето две звена на съдебната власт, прокуратура и съд, тъй като определено е проблем представители на прокуратурата да взимат решение по, да речем, кариерното израстване на съдии. Възможно е, винаги има възможност за договорки, за последващ натиск и така нататък. Това е недопустимо. И дори прокуратурата да остане в съдебната власт, което според нас не е най-доброто решение, но дори да остане вътре, в рамките на Висшия съдебен съвет трябва да има едно разделено управление, най-малкото по отношение на кадруването. Отправят се много критики по отношение на прозрачността на решенията, които взима Висшия съдебен съвет, специално и за оценките в дейността на магистратите. Дали трябва да върви в посока повече прозрачност, какъв е начин, ако да? Да, разбира се. Прозрачност по много така точки от работата на Висшия съдебен съвет е необходима. Освен проста прозрачност, необходима отчетност. Т.е. това е едно усилие за обработено така представяне на данни, не просто да виждаме какво се случва. Но това, което каза и Димитър, беше всъщност една програма от това, което трябва да се случи с Висшия съдебен съвет. Изключително важни неща. Всяко една от неговите забележки беше свързана с международни критики, които и стандарти, които от дълга години са известни. Факта, че българската политическа класа не обсъжда тези проблеми, е сигурен показател, че всъщност ние не подхождаме към въпроса на съдебната реформа на плоскостта и в дълбочината, която е необходимо, за да имаме така да се придвижим от тази мъртва точка, в която се намираме, което доклада констатира. Едно нещо, което е свързано с искането за оставка на Висшия съдебен съвет, забележително е, че това е първия съвет, който няма да бъде неговия мандат предсрочно прекратен от политическата система. И това съвпада с факта, че на него, както ви отбелязахте, два пъти му се иска оставката от гражданското общество. Ние си мислихме, че факта, че това ще бъде един висшеден съвет, който ще довърши мандата си и постижение на българска демокрация, но се питам дали е така. Питам се дали ако този висшеден съвет, за разлика от всички предишни, се оказва толкова удобен на политическата класа, че гражданското общество се налага да иска да се махне. Това не е всъщност по-лошо. И отново се връщаме към една от критиките в доклада, а именно липсата на достатъчно възможности за гражданското общество да участва в процесите. Вие казахте международни оценки, да. Обаче пък малко преди ефир с вас и говорихме, че вие от 97 година ли поставяте едни същи въпроси, които за съжаление и днес са почти в същия вид, като критики и като препоръки за реформа. Аз просто ще повторя това, което казах и в предварителния ни разговор. Има активност на гражданското общество. Не сме дори двете организации единствените, които се занимаваме с темата. Има над 10 организации, които са много активно ангажирани с въпросите на съдебната реформа за дълъг период от време. Всяка в различна сфера. Има много капацитет в неправителствения сектор събран.
Липсват обаче каналите за комуникация. Няма липсват каналите, по които тези препоръки да стигнат, да бъдат чути, да бъдат обсъдени, не е задължително да бъдат приети. Как могат да се изградят тези канали? Това е въпрос на законодателни промени ли или на воля от страна и на изпълнителната власт? На самата система съдебна. Безспорно от страна на държавните органи е необходима политическа воля, за да се слуша неправителствения сектор. Това, което е необходимо да се промени, е просто държавните институции да се обърнат към неправителствения сектор и да прочетат това, което този неправителствен сектор пише. Не е нужно изграждането на някакви нови механизми, да кажем. Ами те механизмите са на лице, въпросът е да станат по-приложими. Има редица консултативни съвети, работни групи към Висшия съдебен съвет, към Министерство на правосъдието. Въпросът е те да бъдат използвани с конструктивна цел, а не с това, което някак си създава впечатлението, че по този начин се легитимират вече предварително взети решения. Това, че се събрало 15 неправителствени организации и си им разказал какво искаш да направиш и въобще не си се вслушал в тяхното мнение, не означава, че ти всъщност водиш диалог с неправителствения сектор. И всъщност неправителствения сектор сега така има идеята да стане доста активен, след като Европейската комисия по един или друг начин се оттегля. Знаем, че края на 2013 година чак ще бъде следващия доклад. Вие вече работите по конкретен проект за алтернативен мониторинг. Бихте ли ни казали повече? Да, в доклада беше обявено, че следващия доклад ще бъде, както ви казахте, в края на 2013 година, след изборите. Също така беше констатирано, че доколкото се случвали реформи в България, това се случило под външен натиск. Аз мисля, че въпрос на зрялост на България като демократично общество, натискът постепенно да почне да идва отвътре. И както виждате, наистина от дълги години Център за изследване на демокрацията, например, който е една от така най-старите български неправителствени организации, формира този консенсус за нещата, които трябва да се случат. Този консенсус някакси не може да се прелее в политическата сфера. Тъй, че ние ще се опитаме следващия февруари да излезем с една оценка на постигнатото и на това докъде сме стигнали, особено като има предвид, че между септември, август, септември и февруари предстоят тези избори, първо за Висшия съдебен съвет, после за главен прокурор. Това са изключително важни процеси, за които ще трябва да след това да си дадем сметка къде се намираме. Така че такава оценка ще има. Тя не просто ще бъде оценка, която ще изхожда от моята организация. Ние ще се опитаме да обобщим гледната точка на всички организации, които наистина имат така дългосрочна експертиза и фокус върху съдебната реформа, така че да се получи колкото може по-авторитетен инструмент. Впрочем, трябва да кажем, че Европейската комисия не се е оттеглила или поне не до край. По-скоро тя застава в страни, отдръпва се, остава един по-дълъг период на българското общество да се опита да формулира една по-ясна визия, да се ориентира къде са проблемите, може би да постигне една малко по-голяма институционална зрялост, аз бих казал, което включва и умението да дискутираш с гражданския сектор. Ние ще се опитаме своята част от това усилие да извървим. Ще се опитаме да предложим на обществото някакви механизми да обсъждаме тези неща, които и сега с вас говориме, защото това е много важно. Откъде ще съберете информацията, която ще ви бъде необходима за окончателната оценка? Първо, все пак, голяма част от тази информация е публична. Разбира се, ще започнем с въпроси към държавните съответни ведомства в съответната област, които ще ни дадат своята гледна точка за това какво са постигнали, какво искат да постигнат, как оценяват ефекта, а не просто, нали, еди колко си проведени обучения. След което ще поискаме оценката на експертната общност, която на базата на този материал да каже да, това наистина е прогрес или не, тук има проблем. И ще обобщим това в подходящ формат, който да позволява след това да се направят някакви изводи. Европейската комисия, сигурно съм, така ще следи тези изводи, защото макар и да няма мониторингови доклади в този период,
те изключително внимателно ще следят всички процеси. Ако не се лъжи, до този момент в голяма част от техните оценки са взети предвид докладите на неправителствените организации в България, така че този процес явно ще продължи, но под друга форма. Също така прави впечатление, че самата гилдия в областта на правосъдието става все по-активна. Това добър сигнал ли е според вас? Това безспорно е добър сигнал. Гилдията мълчеше твърде дълго време. Това е факт. За професионалните им организации на съдиите и на прокурорите малко се чуваше през последните десетина години. Това активизиране определено е добре, тъй като съдебна реформа без участието на самите съдии и прокурори е немислима. Както очевидно е немислима тя да дойде само отвътре, така и без тяхното активно участие също няма да е възможно, така че адмирирам активизирането и ние работим в сътрудничество и с тези организации. Радваме се, че вече има движение и в тази посока. Много ви благодаря за коментара. В края на разговора една прогноза. Вие ми казахте също така преди ефирния дебат, че ще има достатъчен брой кандидати за Висшия съдебен съвет специално. Ще има ли възможност за избор? Възможност за избор има. Има, аз може да сбъркам, но изчислявах, че ще бъдат 42 или плюс-минус 1-2 кандидатите за 22 места, т.е. някаква възможност ще има. Много е важно как ще бъде направен този избор. Какви въпроси ще им бъдат поставени, те какви така идеи ще дадат. Ние като общество трябва да следим това нещо. Неправителствен сектор отново ще организира различни форми на мониторинг на този процес. Моята организация ще изготви профили на всеки един от тези кандидати, в които ще систематизира цялата информация за техния професионален път. Ще организираме изслушвания в интернет на кандидатите от магистратската квота, защото за тях такива няма, за разлика от парламентарната и така нататък. Сигурен съм, че ще бъде доста интересен процес. Сега е момента българските граждани да се опитат да въздействат на това как се случва, най-малкото с повишено внимание. Така че да бъдем оптимисти. Вие оптимист ли сте? То рано сутрин по-хубаво да сме оптимисти. Да. Аз се надявам какъвто и Висш съдебен съвет да бъде избран, той да бъде много по-прозрачен и отчетен следващите 5 години, за да може не само неправителствения сектор, да може гражданите да могат по лесен и безпроблемен начин, тези, които са ангажирани с темата, да могат да видят как този Висш съдебен съвет си върши работата. Мисля, че това е от голямо значение, тъй като до сега май не сме имали нито един достатъчно отчетен и прозрачен Висш съдебен съвет. Дано да е така. Благодаря много за